Здравейте хора, аз съм Дан Николов и днеска видеото ще бъде много кратко, защото имам легендарна, сега ми се падна от Crown Chest The Lock и сега много се изкефих. Не бях влизал много отдавна в Clash of Royale и сега реших малко да поиграя. И като събрах корони и легендарката се появи, мисля, че е епик карта, но така е. Това е клана дракони, той е мой. Може да се присъедини. Имаме арена 7. Както виждате, ето ме и мен. Това ми е тестето, който иска мога да копирам. И иска да ви кажа, че направил съм много клипове, но не съм ги качил, така че някъде към Хелоуин ще направя някакъв клип и ще кача всички, които съм направил. Някъде към 20 клипа са, но какво се прави? На 29 октомври ще кача всичките и на 30 специалния на Хелоуин. И много игра на турнаменти, но не печеля нищо. Но сега спечелих легендарна. Толкова са кефа. Но какво се прави? Ако беше, например, Лава Хаунда, Инферно Драгена, Майнера, Айс Уизарда или Спарките. Но все пак имам легендарна, пак става. Така че надявам се да ви е харесал, абонирайте се и до скоро!